Здравейте! Сега ще ви покажа нашето грозде. Имам два сорта грозде. Тази година много е родило. Ето това са две лози неясми. Ето там единия корен. Тук е другия. Даде ми един колега от една бивша работа. Не го знам като сорт какво е, но е бяло, продълговато и интересно, че е по-устойчиво на мана или болести от другото, защото миналата година и двете ги подрязвах едновременно, така нареченото кършене, обаче на това нищо му нямаше, докато другото нещо се разболя. Не знам дали това е причината, но беше факт. Така че това за първа година има толкова много, но то е младо и все пак нормално е всяка година да дава повече, защото се развива. А сега тук имаме една асма. Тя е стара, 4 корена са. Даже конструкцията й вече е толкова зле. Ама още не сме тръгнали да оправяме. И ето сега ще ви покажа. Това е бяло десертно грозде. Ситнички, кръгли, бели гроздчета, много сладки и ароматни и с тънка ципа. Ето вижте колко много е дало. На него се уча да го подрязвам въобще. Тая година започнахме и повече да го поливаме. Аз не знаех колко са дълбоки корените на гроздето и си викам, сега това е старо грозде, сигурно има дълбоки корени, няма да го поливам. Обаче ражда нещо, половината гроздчета добри, половината изсъхнали. Явно не става без поливане, което е логично. И така, малко по малко се уча и да го режа. Явно тази година съм се справила по-добре от предишните. Ето тук особено. Вижте колко е много. Не знам дали ще може всичко да изхрани. Всичките тези гроздове. Все още не съм се така специализирала, но имам желание да се уча. Даже ето тук главата ми опира в тези гроздове. И така, пък и сега изгря едно хубаво слънце. Да завършим с кадър от тук.